леглото. Той тя решава. Да. Чакайте, има реклама, има решение за цял живот. Да, почнаха реклами. Край. Чакайте, моля. Снимките после. Значи, кой реши бе? Измисли ли го? Мама да го снима и снима, той да подмисли другата. Абе... Бубо, хапай. Хапай, маничинка. Ако е друг път, се хвали всичките си ги разхвърля, обаче сега гледай. Хайде. Клекна, залъгващо такова движение. Излъгана. Ела да видим кой ще харесаш. Йони, Йоанче! той също сме строени. Тук и той. Той се чуди вече какво става. Да. Я кой ще харесаш? Да, я вземи нещо. Чай да Йони. путал малко напред. Айде, да, вземи нещо. Кое ти харесва? Дайте му детето сега. Чакай, той сега мисли. Милата си. Да, помисли хубаво. Ти е толкова подредени. Да, как да не ги слагаме в редичка? Какво стана, мама? Кажи, мама. Мамо, избери! Кое мама да вземем? Кажи нам, ти се притесни ли, маниче? Кое маминки си хареса? Кое, маниче? Какво бе? Уаа!